Наводнения и затворени пътища след градушките. Здравейте, това са новините на Нова. Преливащи реки и язовири, няколко района в бедствено положение. Новините на живо от критичните точки. Нова ексклузивно в сърцето на джипчийската мафия. Днеска до град Беселя за тях и нещо. Нападение срещу лекарка, току-що изродила дете. Аз се шокирах от състоянието, в което е намирана. Арести след протеста в Асеновград. Протестиращи атакуваха и оператори. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Бури и градушки удариха страната. Самоков е обявено бедствено положение. Река Боклуджа преля. Наводнени са много домове. Кадрите, които виждате, са от последните часове. Наводнени са детски градини и обществени сгради. Електричеството в засегнатите райони ще бъде спряно. Сега на преката ни телефонна линия е кметът на Самоков Владимир Георгиев. Господин Георгиев, да ни кажете какво е положението при вас и защо се налага спиране на електричеството в града. На този етап нямаме връзка с кмета на Самоков. Ще опитаме да свържем с него по-късно, за да изясни каква е ситуацията. И така сега за обстановката. След силните градушки и валежи през последното денонощие в град Левски ледените късове бяха с големината на тенис топка. Още от нашите репортери първо към Мартин Георгиев, който е в Плевенско. Мартине, добър вечер. Здравейте, намирам се на пътя Плевен-Ловеч, който беше затворен днес около 14 часа заради наводнение. А това, което виждате зад мен, е табелата, на които са изписани трите села, в които е обявено частично бедствено положение. Преди минути от областна управа взеха тази превантивна мярка, не заради друго, а защото се е пропукала язовирната стена на язовир Николаево номер 5. От тази стена е изтекло малко повече количество вода, което е наводнило пътя, наложи се да бъде почистен и за това превантивно се обявява частичното бедствено положение, което се очаква да бъде отменено утре, но все пак властите имат готовност за евакуация на жителите на трите села зад мен. До кога ще бъде затворен път е най-вероятно до утре сутринта, но до кога ще продължат валежите и градушката, която се изсипа в Левски, в Плевен и в северна България, никой не може да каже. Можем да кажем обаче, че щетите не са малко за земеделските посеви и за има материални щети и по автомобили и по домовете на хората. Разказваме ви за ситуацията в страната в следващия репортаж. Ето ви дупите. Вие горе не може да видите, но тук където е, е нещо страхотно. Това са щетите по дома на Дончо Лазаров. Големи късови. Колко големи да ви кажа, диаметър поне между 10 и 15 сантиметра. Аз съм на 76 години. Просто съм настръхнала. Ето комшийката ни е на 83-4 и тя не е чувала такова нещо. В Великотърновското село Карайсен е унищожена цялата продукция на зеленчукопроизводителите. Щетите са за стотици хиляди левове. 50 декара тотално пострадали. И други път не е удряло. Евентуално все са възстановявали нещата до някаква степен. Тая година е просто най-жестоко. Градушка удари няколко населени места във Врачанско. Най-сериозно е положението в село Чирен. Наводнени са къщи. И ручи се едно, че извор. И излезнах, там е остъкление имам. Та седех цяла нощ там, изливам вода, изливам и идат таковата поседа, малко че ми умръзи. И пак се върнах, па изливам. Цяла нощ не съм легвал. Пороят бил толкова силен, че е разкъртил бетонните плочи на канала, който преминава през селото. Подпочвените води буквално извират през цепнатини в асфалта. Унищожени са около 30% от насъжденията в село Баница. Беса на нож за аварийните екипи на столицата, които се отзоваха на над 60 сигнала. Най-честите – западнали клони и счупени керамиди на покриви. По данни на застрахователите, най-пострадали от градушката са автомобилите в столичните квартали Люлин и Надежда. Вече започна и опис на щетите.
В социалните мрежи се появиха снимки на нестандартни начини, с които шофьорите са опитали да предпазят колите си. Важна информация за всички пътуващи между Плевен и Ловеч. Има обходни маршрути, които се осигуряват и се уточняват от органите на реда. Полезна информация от Мартин Георгиев. Благодарим. И сега към бедствената ситуация в Самоков. На пряката ни телефонна линия е кметът на града Владимир Георгиев. Господин Георгиев, кажете ни защо положението при вас налага спиране на електричеството. Има ли нужда от евакуация на хора? Налага се, защото от 4 часа дъжда не е спрял. Преди 10 минути спря, но сега отново започва да вали. И понеже целият водосбор, който е от Рила планина, всичко минава през града и най-вече в долната част на града, всички улици, всичко е залято с вода. Най-вече компрометираните участъци и мостове, които паднаха до подържението на Бокуджа реката, на Гръчки дол. И това наложи канала не можа да побере и да поеме цялата вода. Дигна се нивото на водата в много от къщите, административни сгради. Стигна до електрическите табла и оттам се наложи да изключим електрозахранването на отделни сгради в града. Иначе има ток, но лошото и притеснителното е, че продължава да вали в момента. Виждаме в момент кадри от Самоков. Има ли сигнали за пострадали хора, за бедстващи такива? Опитали сме се всички хора, които евентуално са в затруднено положение да ходят. Сме ги извели. Нямаме такива сигнали за бедстващи хора, но пак казвам, лошото е, че водосбора, който е целият, продължава да тече с огромна сила през целия град. Отводнявате ли в момента? И в момента няма как да отводняваме, защото нивото на водата, която тече по улиците, е много по-високо. Не спира да вали, а можем да почнем да изпомпваме водата, която спре да вали. Така че събрали сме, имаме оперативен щаб, затова сме били бедствено положение, имаме хора и помпи, но чакаме всеки момент, в който да спре да вали, да почнем да изпомпваме водата. Продължаваме да следим ситуацията. Кметът на Самоков Владимир Георгиев, благодарим ви. А опасното време продължава. Отново в сила е оранжев код за грамотевични бури и градушки. Кои са най-застрашените области? Отговорът очакваме сега от Гергана Малкоданска. Гери, към теб. Здравейте, първо към равносметката от изминалото денонощие. Рекордьор по най-големи количества паднал дъжд е Кнежа с 139 литра на квадратен метър. В Плевен паднаха 125 литра на квадратен метър. Оряхово и Русе 79 литра на квадратен метър. Добрата новина е, че в Западна България се очаква валежите да намаляват и да спират, но лошата е, че всичкият този дъжд се мести към Източна България. В следващите часове до полунощ и през нощта опасното време ще бъде в централните и в източните райони от страна. В сила са предупреждения и от първа, и от втора степен за интензивни валежи. Възможни са до 65 литра на квадратен метър. Очакват се мощни грамотевични бури. Има риски от градушки. Утре времето вече ще бъде много по-спокойно. Към обяд ще превалява само в източните райони, а след обед и там ще спре, дори слънцето ще успее да се покаже. Обличайте се топло, температурите са с близо 15-20 градуса по-ниски спрямо последните дни. Утре ще бъде и много ветровито. Информация на Гергана Малкоданска. Благодарим. Сега към другите водещи теми от днес. В сърцето на джипчийската мафия. Екип на Нова разкрива кой държи бизнеса с чужди пари и чанти. Лидерите на джипчийската мафия говорят за занаята от първо лице. Защо джипчийки с по 80 криминални регистрации са на свобода? Кои са бащите им и с кои партии са свързани? Разследване на Вероника Димитрова. Не дей да ме целиш с камък. След Игнатиево тръгваме по следите на джипчийската мафия в София. Я пасива, да, играл 5 години, аз съм от 20 години, разбираш ли? Днес като откран 50 ля за тех и нещо. Във всеки мол имам слимка. Твоите дъщери защо крадат? Били са малки, казах ви. Чакай, какво снима? Кажи какво снима? Те са кардараши от клана на джипчиите и владеят играта с печалбата от кражби на пари и чужди вещи. Живеят в Елин Пелин, Петърч и Костинброд. Представям ви семействата Илиеви, Бакови и Йорданови. Без образование и без постоянна работа. Всеки път, когато става проблем, моите снахи са. Чакай, не така. Регистрация имала и какво това? Той е Кирил Илиев от Елин Пелин, бивш председател на Евророма за София област. Има фирми, с които е печелил и изпълнявал обществени поръчки. Официално този бизнес е изкарал над 2 милиона лева. И децата ми не са най-опасните чупчи в България.
Ако се съди по регистрите на СДВР, дъщерите на Илиев са трето поколение джипчийки. Надежда е едната дъщеря на Кирил, професионална джипчийка на 17, 24 регистрации зад гърба си. Започнала да краде на 9. Какво правиш, Нади? Се иска ловкост, се иска умение. Страха е важна сама. И как се обяснява на детето, че не трябва да той е страх? Колкото отиде един път, два пъти, пет пъти. Здрасти! Илиана, на 22, бърка по чуждите джобове от 8 годишна. Тя е другата дъщеря на Кирил от Елин Пелин. Осъждана е веднъж, има 5 висящи дела. И да краде, тя се облича, тя си купува работи на жена. Една поддръжка да си поддържа с дрехи, с това. Обърнете внимание и на този палат в Костинброд. Официално Йорданови се изхранват от бизнес в строителството, а според регистрите на полицията от джепчийски кражби. Да се лъжим, че не се занимаваме с това нещо, просто няма шанс, разбираш. Степка е джепчийка от град Левски, омъжена в Костинброд. Неграмотна, но се гордее с уменията си. Па няма да мърши 13 години на София Левски. Род от клан, който се препитава предимно от джепчийство. Най-малката джипчийка в къщата е на 11, засичана многократно от охранителни камери в моловете. Предавате за нея, учат я, показват и как става нещата. Бабата е пенсионирана джипчийка, преквалифицирала се на врачка. Крадат снахите, водени от свекървата. Имаш ли децата, питам? Значи аз да ти казвам, че двете имаш... Дано Господа ни ти дава! От Костинброд отиваме в Петърч, при шефа на мешерето, Борис Баков. И двете му дъщери са джепчийки, снаха му също. Гледа другата, гледа третата, иска да си има парички джоба. Грешките са били десетки, разказват от полицията. Това е професия! От около 2 години дъщерите на ромския бос и снаха му практикуват занаята в чужбина. Да, дъщеря. В момента са в чужбина. С какво се занимават? Работят. Какво работят? И каквото работят, работят. Като тях има още стотици, богати безработни. Къде е държавата и защо се прави, че не ги забелязва? Ще ви разкажем утре. За новините на Нова, Вероника Димитрова. Това далеч не е всичко. Как бащите на джипчийките печелят обществени поръчки за ремонт на парламента? Още разкритие от разследването на Вероника Димитрова утре сутрин в Здравей България. Жесток побойнат лекарка в столичната болница Шейново. Доктор Албена Гагова е била пребита от баща на новородено бебе, защото му е отказала да му даде плацентата. Какво е състоянието на акушер-гинеколога и задържан ли е нападателят? Отговорът очакваме от Марина Малашева. Поредното посегателство срещу медик става тук в болница Шейново и то посред бял ден. Една от пациентките, жена на 24 години, ражда първородното си дете с секцио. Операцията преминава добре и майката и бебето са живи и здрави. Въпреки това, бащата проявява агресия и напада акушер-гинеколожката, която се грижи за жена му. Нанася и тежки удари и я изпраща в болница. В събота появата на нов живот в болница Шейново е помрачена. Минути след като приключва цезарово сечение, доктора Албена Гагова е намерена в безсъзнание. Бях извикана от акушерка, която слизайки от горният етаж е намира зад вратата на стълбището, към стълбището, да лежи в полуседно, ето точно тук, в полуседно състояние с локва кръв около нея. Лекарката е нападната от бащата на новороденото. Прият е в болница с комоция, ощупен нос и множество хематоми по лицето и напомни жестоките удари. Тя ни разказа, че си спомня до момента, в който всъщност се контактувала с бащата на бебето, който е бил изключително афектиран за това, че болницата не дава плацентата на бебето. Обяснила на агресивния баща, че има установен ред, по който плацентата може да бъде предадена на родителите. Заради случая всички в Шейново са в шок. В първия момент не можехме да разберем как така се е случило. Никой от нас не може да допусне, че това нещо всъщност го е направил един човек, баща на бебе, което се е родило 2 часа преди това. Новината за пребитата гинеколожка не могат да приемат и нейните пациенти. Преди няколко години доктор Гагова спасява дъщеричката на Мария. Момиченцето се ражда преждевременно, в 7-я месец. Доста ме заболя цялата тази история, защото благодарение на нея моето дете оцеля. В момента 37-годишният нападател е в ареста. Задържан е за 72 часа и има богато криминално минало. Сега е подсъдим по 3 дела. За противозаконно подпомагане на чужденци да пребивават на територията на страната, за престъпление грабеж, ще едно престъпление,
непредпазливо запалване на недвижим имот на значителна стойност, извършено през 2016 година. И колегите, и пациентите на доктор Гагова се надяват мъжът да получи наказание. Уникален професионалист, работи със сърце и просто за мен това е нейното призвание и просто такива безумия, нали, да се посяга на хора, на малкото останали кадърни професионалисти и хора в България, просто не е редно да се допуска. Утре съдът ще реши дали да задържи бащата на бебето за постоянно в ареста. Наказанието, което грози мъжът, нападнал лекарката, е между 1 и 5 години затвор. Марина Малашева разказа тази история. Трима задържани, сред които и Петър Низамов, Перата, след снощния многохиляден протест в Асеновград. Перата е арестуван за нападение над оператор, а градът се готви за поредната демонстрация. Ще се стигне ли отново до сблъсъци с полицията? Ситуацията следи Десислава Георгиева. Деси, към теб. Добър вечер. Аз се намирам на входа на градския парк в Асеновград. Тук точно в 8 се очаква да се съберат отново близки и родители на пострадалите от миналия понеделник след побой деца. Протестът тук обаче тази вечер не се очаква да бъде толкова многохиляден като вчерашния. Протестиращите имат три искания. Повече полиция в Асеновград, изселване на незаконно заселите се в ромската махала тук в града и последното справедливи наказания за хората, били децата им. Тези искания ще бъдат окомплектовани и ще бъдат след подписка, подписана от десетки хора тук в града, ще бъдат дадени до главният прокурор Сотир Цацаров. Колко хора ще се съберат, не знаем. А какво се случи с нощи, разказва сега колегата Владислава Тричкова. След 20 години ти няма да му питаш, що си тук. След 20 години ти си подлога на тия помери, дето отиваме да ги спрем. Къде сте? Къде отиваме? Абе, не му питате глупости, човек. Е, така ще ги спрем. Е, сега ще виж как ще ги спрем. Направих опит да пробият кордона. Естествено, не беше допуснато пробиване. И точно в този момент Перата вади телефонът си и се насочва към Петър Джанаваров, оператор в BTV. Залитнах назад и явно с това залитане аз съм го бутнал по някакъв начин и в последствие на това той си изпуснал телефона и оттам вече последваха обиди, удари от негова страна, псовни, също така плюеше по мен и по другите журналисти. С ръка ме удари, първо във врата и усетих удар в лявата страна на главата ми, откъдето явно съм залитнал и съм се ударил в корпуса на камерата, откъдето, нали, се получи тази рана. Секунди след това неизвестно лице бута и нашата камера. Малко по-късно Перата изчезна, а протестът продължи. Предупреждаваме, че часа, в който сте сега, е нерегламентиран. Женска ката. Откъде? На Ботев плъв. А как дойдохте и откъде дойдохте? Това си наша работа. Аз не мога да издам тебе. Ние двамата успяхме да пробим кордона и стигнахме до циганската махала. Как сте пробили кордона? Малко го обиколихме. Измежду жандармерията намерих един кол с пирони и тръгнах да бия цигани. Спряха ни полицията. Къде ви хванаха? На входа на циганската махала. На мене ми написаха протокол за иземане на оръжие, оръжие в кавички, което оръжие е на дъска с 3-4 пирона. А Валери Симеонов е категоричен. Външни лица нямат място на протеста в Асеновград. Аз лично бях много неприятно изненадан да видя една известна бургаска мутра там, да вие българското знаме. Такъв тип хора аз не мога да определя като националисти. Там ще има и преследване на всички тези, които са се позволили във Фейсбук, в Twitter или в коментария в интернет да заплашват, да отправят заплахи за живот. Защото това също е наказуемо действие. Протести през делничните дни на седмицата най-вероятно няма да има, но близки на битите деца обмислят в края на седмицата през уикенда да има отново голям национален протест тук в Асеновград. Дано да не е свързан с размириците. Слава Георгиева, пряко от Асеновград. Благодарим.
Политическите теми. Президентът Румен Радев и премиерът Бойко Борисов в разговор на четири очи. Двамата обсъдили теми, свързани с сигурността, модернизацията на армията, правосъдната реформа и защитата на позициите на България в международен план. Разговорът е бил поискан от премиера Борисов. За последно, двамата говориха по същите теми в по-широк кръг по време на консултативния съвет за национална сигурност в края на май. Бойко Борисов оценил високо призива на президента за създаване на единен орган за борба с корупцията по високите етажи на властта. Държавните институции трябва да работят заедно по важните за българското общество въпроси е общата позиция на Борисов и на Радев. Кранове започнаха демонтирането на паметника 1300 години България пред НДК. Въпреки недоволството и протеста в негова защита, монументът няма да бъде спасен. Живко Константинов следи случая. Здравейте, колеги! Проливният дъжд навън изплаши работниците и те спряха работа, но все пак през деня успяха да свалят една от скулптурите на професор Старчев. Той е автор на паметника 1300 години България. А иначе сагата продължава, защото Съюзът на българските художници и този на българските архитекти настояват работата да спре и 1300 години България да бъде запазен. Ето и подробностите. 36 години след откриването на монумента 1300 години България започна неговото демонтиране. Първи ще бъдат свалени 7-метровите пластики. Така цар Симеон и книжовниците, олицетворяващи златния век на България, Пиета, образът на скърбяща майка, като израз на почита към падналите за България, и Съзидателят, образ на обикновения работник, отиват в двора на Националния исторически музей. Дали е добра или лоша, не знам. Новина е дълго чакана новина от много години, от много хора. Само преди седмица архитекти, художници и общественици направиха жива верига около паметника с настояване той да бъде спасен. Това не се случи, защото столичната община обяви, че решението е крайно и не подлежи на обжалване. Имаше съдебен контрол на всички възможни инстанции, по всички възможни поводи и беше потвърдено от съда. Връщане назад няма? Няма. В една демократична държава за това, че някой не харесва или не разбира даден паметник да го руши. Такова подобно поведение не е европейско, то прилича на талибанско. От БСП обвиниха общината, че е възложила демонтажа на фирма, която няма капацитета да го извърши. Липсвали и документи за оградата, както и кой е строителният надзор. Нямат кран, този не е техен кран. Ако стане сега някакъв сакатлък с работник или с нещо друго, кой ще носи отговорност? За днешните действия май няма много изрядни неща. Така или иначе действията по премахване започнаха. Процесът по демонтирането на скулптурите е изключително сложен, обясниха ни от технически екип и ще продължи поне няколко седмици. Вместо стария монумент ще бъде възстановен войнишкия паметник на 1-ви и 6-ти пехотни полкове, издигал се някога на това място. Съкровеното ни желание да възстановим една справедливост, да защитим представата си за морал. Паметниците се изграждат с средства от дарения, т.е. от гражданското общество. Ще бъде изграден от гражданските организации. Отворилата се дупка ще бъде обезопасена със специална конструкция. Защитниците на монумента излизат отново на протест утре тук пред паметника, точно в 18 часа. Възможно е отново да блокират част от кръстовището тук на булевард Патриарх Евтими. Те настояват да продължат дебатите за съдбата на 1300 години България. Живко Константинов, за демонтажа на паметника 1300 години България, благодарим. А прокуратурата обвини двама души за събарянето на емблематичните тютюневи складове в Пловдив. На съд отиват Александър Николич и Георги Бранеков, управителят и представителят на фирмата, която разруши сградата. Те ще отговарят за унищожаването на културното наследство, както и за подправяне на официален документ от Министерството на културата. Най-значимият от тютюневите складове в Пловдив, Ориента, беше сринат от багерите в началото на март миналата година, часове преди администрацията в града да поправи грешка, според която сградата не се е водила паметник на културата. Поскъпването на природния газ влиза в съда. Има ли шанс сметките ни да намалеят? Отговорът след секунди. Очаквайте и още. Кошмар на пътя в Германия. Десетки жертви при пожар на автобус.
Може и да развалим фигурата си за плажа с един коктейл. За калориите и напитките през лятото, темата в Напълна страна. На фона на очакваните нови бури, голяма част от страната остана без защита от градушки. Служителите на ресорната агенция загасиха уредите и излязоха на протест. Темата следи Николай Василковски. Ники, добър вечер. Добър вечер от Голям чердак, командният център за борба с градушките в близост до Пловдив. Точно тази част от България днес за часове остана без частично, без защита от градушки. Добрата новина, доколкото тя е добра за някои от протестиращите, е, че днес те успяха да се срещнат с министъра на земеделието и постигнаха споразумение, което обаче повечето от протестиращите приемат с доста условности. Какво точно е в сърцевината на спора? Нека да видим. Ето така хиляди декари посеви отиват в историята. За минути разказват земеделците, които разчитат на противоградовите ракети. Земеделците сме загубени, защото много на много се помага. Помагат, защото ракетострелците са на пост, в каравани и фургони, където жегата е двойно по-тежка, отколкото навън. Това легло в момента е сложено тук, защото не се издържа на 36 часа вътре. И тук почиваме. Ето тук, под този навес. И това всичко ние сме си го направили. На много места няма ток, нали, туалетни и чешми, като няма, знаете, няма чешеща вода, страшно става. С дежурния на смяна влизаме в фургона, който всъщност е втори дом на ракетострелците. И всичко това, дето е тук, сме си го донесли от къщи. И това е нормално. Браво. Голям началник. По-добри условия на труд и достойно заплащане. Това искат протестиращите. Според тях властта обещава, но не изпълнява. Обещаване са нещо преди всеки сезон. Започне сезона и край. Всичко е до там. Според някои протестиращи е имало заплахи към участниците в протеста. Идваха като нас, като представители на местната власт, да ни сигнализират, че са били заплашвани, че ако излезнат да протестират на днешния протест, те ще бъдат съкратени, уволнявани. След като части от страната останаха без защита от градушки за няколко часа, днес синдикалисти се срещнаха с министъра на земеделието. Получиха обещание за по 500 лева еднократно възнаграждение до края на тази година. На база на оценките, които ще имат за това 3 месечие, което е последното, ще бъдат раздадени това като допълнително материално стимулиране. Ракетострелецът ще влезе в класификатора на професиите, а колкото до заплащането, ще се търсят начини за вдигането му следващата година. Според Порожанов, зад протеста стоят политически мотиви. Насочено от определени външни среди, поне по моя оценка. За сега протестът е частично преустановен. Заради сложната метеорологична обстановка, повечето от стрелците включиха уредите в ранния следобед днес. Недоволството обаче няма да стихне, докато не получат реално увеличение на заплатите си, които в момента са 360 лева. Трябва да уточним, че на фона на тази сложна метеорологична обстановка, все пак утре цялата страна ще бъде с защита от градушки. Информация на Николай Василковски. Благодарим. Априлското поскъпване на природния газ влиза в съда. В края на март регулаторът реши да увеличи цената на синьото гориво с близо 30%. Според прокуратурата този срок е неоснователен. Делото започва утре във Върховния административен съд. Увеличението при природния газ от пролетта повлече със себе си и цените на парното и топлата вода. Тарифите скочиха между 18 и 38% в цялата страна. Държавното обвинение се обяви против и това решение. А междувременно цените както на природния газ, така и на топлоуслугите отново бяха повишени преди броени дни с близо 2%. Фалит заплашва единствената онкоболница в Югозапада. В нея всеки месец се лекуват около 450 души. Ще оцелее ли специализираната болница по онкология в Благоевград, ще ни каже Екатерина Николова. Надеждите на хората, които се лекуват тук и на ръководството, са болница да се справи с финансовия колапс. Задълженията за консумативи са огромни, а финансирането в здравната каса недостатъчно. Болницата има лимит, с който не може да се справи, не може и да връща пациенти, затова трупа дългове. Една болница, хиляди съдби на онкоболните и на техните роднини. Всеки месец идвах поведнъж, заек живата,
но сега ми се налага да идвам два пъти от Самоков. Стефка е с рак на гърдата. Бори се с него от близо година. От Самоков е. Много е страшно, ако и тази болница се закрие. И тук е целият район. И то голям район. Всеки месец през диспансера минават стотици болни. Вече и от други области, като Кюстендил, Перник и София. Болницата трупа дългове за милиони, а за болните понякога лекарства няма. Лекарство няма. Това, което не е най-важното да ми прилеят. А не трябва да прекъсвам процедурата. Защото ако я прекъсна, трябва от начало да почна. Това е положението на фона на ни не добре остойностени клинични пътеки. Имаме нисък лимит, което създава предпоставка да се мисли дали имаме възможност да си позволим тази дейност. А когато парите от здравната каса закъснеят, ситуацията става критична. Фирми, доставчици на болницата си искат дължимото и спират доставките на лекарства. В последния подобен случай се намесила общината. Дали 160 000 лева. Това не са козметични операции, да сме наясно. Тук става въпрос на живот и на смърт. Към момента закрепваме положението, но ако няма така генерално, радикално решение в посока финансиране от здравната каса, нещата не стоят добре. От болничното ръководство се надяват да избегнат фалита, но не за сметка на пациентите и закривайки отделения. Потърсихме становището и на здравната каса, до този момент обаче отговор нямаме. Национална Екатерина Николова. Електроразпределителното дружество EVN даде Старозагорската болница професор доктор Стоян Киркович на частен съдебен изпълнител. Лечебното заведение дължи повече от 3 милиона лева. Това прави болницата най-големия длъжник на EVN. Въпреки това, от дружеството за сега няма да прекъснат електроснабдяването. Тежка катастрофа в Германия. 30 души са тежко ранени, 18 са в неизвестност заради сблъсъка на автобус в пътуващ пред него камион. Към момента няма данни за пострадали българи при катастрофата. Генералното ни консулство в Мюнхен е в непрекъснат контакт с полицията. Инцидентът е станал на магистрала в Бавария, южно от град Мюнхберг. След удара автобусът избухнал в пламъци. Според полицията, почти сигурно е, че хората, за които няма информация, са загинали. Много от тях не са успели да се измъкнат от горящото превозно средство. В автобуса пътували 46 туристи от Саксония и двама шофьори. Нова атака на президента Доналд Тръмп срещу медиите. Той предизвика вълна от гняв, след като публикува пародийно видео, на което удря мъж с логото на телевизия CNN върху лицето. Видеото, което президентът Тръмп публикува в Твитър, е от преди няколко години, но е преправено, като лицето на мъжа, когато удря, е скрито с логото на CNN. В социалната мрежа като коментар той написа: «Мрежа за фалшиви новини». А съпартийците на президента бяха пестеливи. Не е добре за мен или който е да било друг да дойде и да коментира неща, които не харесваме в поведението на Тръмп в Твитър. В изключително остра реакция CNN обвини Доналд Тръмп в детинско поведение, че окуражава насилието над репортери. Намесиха се и журналисти от други медии. Мисля, че е неприемливо. Мисля, че президентът на Съединените щати отиде твърде далеч. Това е подбуждане към насилие. Ще се стигне до там да има убит в медиите. След поредния скандал, големите световни медии побързаха да припомнят, че през последните месеци президентът Тръмп атакува все по-силно редица медии, най-вече CNN, като ги обвинява в разпространение на фалшиви новини. Започна и втори етап от ремонта на булевард Дондуков, отсечката между Сердика и Георги Сава Раковски. Движението е пренасочено през обходни маршрути, а ремонтът на трасето ще продължи до края на август. Наред с дъждовете в София започнаха и ремонтите. Булевард Прага продължава премахването на старата настилка, съответно срокът е месец и половина и ще бъде на стойност 1,5 милиона лева. От днес започва втория етап на реконструкцията на булевард Дондуков. От днес започна и ремонтът на отсечката между улица Сердика и Георги Сава Раковски, която трябва да бъде готова до 31 август, а цялата сума за реконструкцията на булевард Дондуков и улица Кракра е почти 8 милиона лева. Разстоянието от Министерски съвет до моста Чавдар е почти 2 км. Една проста сметка показва, че 100 метра от трасето ще струват почти 1,5 милион лева на общината. И там ще бъде изграден изцяло нов релсов път, пътни платна, тротуари,
подравняване на бордюри и шахти, подмяна на улично осветление. Заедно с ремонтите и задръстванията не закъсняха по обходните маршрути. Много е натоварено. А не сте доволна, предполагам, от обходните маршрути? Със сигурност, защото това задръстване ни отнеме страшно много часове. Хич не е приятно по задръстванията, но за съжаление трудно се и работи. Хората се измъчват и не им е добре. Не им е комфортно. Краят на ремонта по булевард Дундуков се очаква през октомври тази година. За новините на Нова, Наталия Герджикова. Колко калории съдържа любимият ви коктейл през лятото? Въпрос, който предпочитаме да не си задаваме. Може ли една освежаваща напитка да развали фигурата ни на плажа? Отговорите от Георги Георгиев на твоя страна. Бягство от джегата в разгара на лятото. Отиваме на бар. Самият алкохол е висококаличен. Като се добавят захар и сироп и сокове, става калорична бомба. Към приготвените коктейли прибавяме вино, бира, цитронада и два вида алкохол – водка и уиски. Калориите в тях ще сравним с диетолога Огнян Симеонов. Експериментът започваме с твърд алкохол. Поръчваме малко уиски и малка водка. Колко калории се съдържа в една такава чаша? Така, за около 130 калории. Или ако го обърнем това в храна, е около приблизително две шопски салати в едно заведение. Често обаче тази чаша бира не ни стига. Искаме халба. Да, така е. И оттам вече калоричността расте. Качваме биреното коремче. Отпиваме и глътка вино. Една чаша 150 калории. Тоест в тази чаша вино имаме около 100 грама пържени картофи. Малко над 100 грама, да кажем. Дозата прави отровата. Всичко, което е над две чаши, вече не е добре за талията и за фигурата. Тестваме и приготвените от Джоро коктейли. Само чайната лъжичка захар ни е равна на една шопска салата. Сега вече качваме калориите над 200. 4 такива коктейла, ако ние изпиеме, ние почти взимаме минимума за 1000 калории за целия ден. Доближаваме ли се вече до парче торта с мохитото? Може би около половин парче торта. Допитам и от тези подсветните, на здраве. Които си, разбира се, много сладки. Това се доближава близо на парче торта като калоричен баланс. Той има доста захар в него или глюкозофриктозен сироп, но най-вече топките сладолет дигат изключително много нивото на калории в него. За да не трупаме мазнини към пиенето, трябва да прибавим и ядене, подходящо мезе към чашката. Когато има баланс в дадена храна, те не се превръщат в мазнини. Когато имаме само коктейли, те се превръщат в мазнини. Достатъчно е едно парче риба, една хубава салатка. И тук обаче трябва да внимаваме, защото алкохолът изостря глада и тогава сме склонни да посегнем към всичко, дори и към най-вредната храна с много калории. Йоана Гочева и Гери Малкоданска вече са готови с спорта и времето. Приятни минути с нова, дами и господа. Довиждане. Какво още ще се случи? Не пропускайте лятното издание на късните новини в 22. Новините на Нова. Довери се на опита.